И докато сме още в плен на фолклора, ще поканим на сцената талантливите Силвия Георгиева и Славия Йорданова от 9 и 10 клас, с които сме ви подготвили лекция на песента Лудомор от репертуара на Деси Добреви и Кукове. Всъщност, може би малцина знае, че това не е автентична народна песен. Тя е написана от композитора Атанас Бояджиев с летни елементи на фолклора в нея. А в музикознанието съществува такъв термин снародняла песен. Това е песен, която е толкова популярна, че хората я приемат за народна, тя всъщност е авторска песен. Въздействието на песента ще подсилят прекрасните танцори от 9 клас с ръководител Румен Радев. Thank you.